Уважаеми дами и господа, като колега от пътна безопасност, за жал с централата, не знам къде е, но продължавам с там агенция по пътна безопасност. И допълнително мога да ви така един принос, като проекто приложа, защото аз вече съм го направил, нали, под моя страна. Червена барета, зелена барета, синя, жълта, бяла и черна барета, пътна безопасност по облекло. И сива барета, и най-вече пясъчна барета, и това е достатъчно 7. Но относно цивилно облекло, 14. По два пъти спрямо облеклото, 5 пъти за облеклото, колко става? 7-35 облекла. Та, като генерал, адмирал, командир, координатор, мога ви кажа, достатъчно относно горе, 140. Но нека, защото съм един, едно махам, махам се от 140, слагам се вътре, като генерал, адмирал, ставам 142. За мозъка тук, мозък, там някаква си буква, нали, грамотност, в мозъка, при това беше мозъка в мозъка, чуто 7, да е по-лесно. Станаха 149. Та аз съм спомена относно 149-я километър, но не и 4-ти километър. И няма да се режа единия пръв, защото съм два пъти човек. Мъжа, жена. С сина, с дъщерята, и с сина. Или Александ, това ми е жена ми, която ми се разделя от 94-та година. Но тъй като пораснах, това ми бяха бивши гаджета, бивши приятелки, кайдат жени, които съм ги харесвал. Създах софтуерната програма, жена ми Алекс Лайк, за да знаете най-накрая, че това беше миналото 94-та. Да, има последователност от миналото ми, как се казва, носи си кръст естествено. Но и това си знаете как е. Така, това защо го правили? Нали знаете по принцип? Така, защо го правят това нещо? Аз съм част от Международния червен кръст по принцип. Това, ако ви прича и на медиа и на това, долу го разбрахте. Но сега се сети, дали съм боклук за първото и второто, много луд. Но по принцип да се прави на луд за такова нещо, за първото и за второто, е сега. Знаете как е? Офиса ми тука. Само секунда. Знаете, не е лесно. Но дали съм боклук, ли? Аз не съм ви приятел, защото пък пречите на развитието ми да строя. По принцип. Относно дали сте ми откранали мозъка, не. Дали има извънземни, ами трябва да ги изчистите като ръде-ръде, не турък, да е чисто, поправки. И за младост, тъй като да, нов съм, спрямо, че съм по-мъничък, по-малък и като си един, трябва да признаеш едно нещо, че има много подреждане в младост, спрямо нещо, което трябва да бъде правилно и доста дървета трябва да бъдат засети за сянката. Така, относно дали ще ми свършат парите, не се преснявайте, аз съм мултимилионер. Стари от централна, от БДС. Нали, винаги съм... Аз имам така рефлексите за всяко нещо. Аз съм... Нали знаете, Windows, бойно, сибирско самбо. За пулсатора, знаете, що съм търпял толкова много, ама и вися със срок на годност, защото ще допринете като цяло. Те от Варна ма знаят, но за извънземни ли? Вчера трапях изобразителното изкуство
в център, шорт център, прямо посока Европейски съюз. Явно за последните 7 години съвсем свободно, аз няма да спечеля нито една стотинка от това нещо, което съм доказал. Все още падате от поддръжката, като аз като по-малък, 2007, 2006, 2007, 2008, за жалост, ме фанаха, че не съм добре с главния си мозък. В Добрич, във Варна и в София, но то е било, защото трябвало малко по-друг начин, но тема за страхова, защото са предполагали като за малкия, среден, голям бизнес, че пак съм си същия. Не съм се променял, но знаете, застана за компютърни игри, спрямо облекло, спрямо производство, ще ви дам отговора. Аз знам отговора с задна дата, но ще ви дам два отговора. Два. Единият отговор, като имате финансов сектор, като го направите, вие трябва да заложите на 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 години малък, среден, голям бизнес, задължително някакъв проект. Под проект това е нещо, което е най-добро. За CV най-доброто е доброволческата част долната, защото аз съм един от последните от Плутон, от Венера, Юпитер, който вътърпяш от малко Медуз, от Мързела. И от Слънцето, Windows, нали знаете как е. И планета Земя малко по... Calm down, calm down. The noisy matter by the immunization systems by our territory, to explain by English, the simple English. This is practice. It's not important to know every rich dictionary, but everything, because I work very, very hard from our country, for me, and the part all. Oh, by the duplex, by something to have a very big, big problem, by the something, to drink something from the one building, because имам си доста рецепти и знаете ли какво има опазало? Дървото на живота в мозъка, да седи семейство, но никога няма да позволя следващото ми поглед, което аз създам, да разчитам за нещо си и затова казах, в София на две места за поправка вътре по 20-30 хиляди, по 20-30 минимум, да ли вярвам повече и в добре два пъти. Това е 120 хиляди лева за поправка. За ремонт. Но аз последните 7 години толкова много пари съм дал за храна, капчета, всичко. И имат едни принципи, където трябва да уважавате хронологията на всяко нещо. Но едотипни приказки и фрази пречат на много хора и ще ви дам един отговор. Тъй като тук има дуплекс с гърлото ми по някакъв начин, начинът е, че сте там много ашно от канала и голямата шизофрения, че хванах в София и в Добрич, Добричка област, София област, където в останалите области нещо не... Най-големият проблем, има един филм, къде бяха затребите за топотикация, този ви го обърнахте за всяко нещо. Та никой не би ви обърнал внимание, но за развитието, по принцип, за мозъка на един, но не съм един, защото аз толкова много го направих на Коспи, че стана смешно. Това е за младост. Ей, по принцип, за мен трябва апгрейд, нали, тя е направена зоната, тъй като е малко по-застроена. И трябва да се напасти ситуацията. В дружба трябва апгрейд, какво означава? Това, което е направено, да стане по-светло, по-изчистено, по-ведро. Отчасти на грехове, по реални кметове, изпълнени, но като по-малък, много като мене имат един неврологичен, психически дразнител, образователен, където аз като съм бил при 5-7 години и 8, къдиш нещо, като искаш да го поправиш, то е защото искаш да го поправиш. Но има някакви хора, които имат едни принципи и се дразнят от частния сектор. Той от държавния се дразнят, но като го направиш многократно, или когато един е по-последователен, или го правиш писмен вид, или го пишеш като мнение положително. Но това с мненията не дете много, защото много трупате джънка, това е баклук. В системата по-хубаво си го пишете и да си играете постоянно и може да си играете на бройка.
примерно на 18 плюс 18 години да се гренете сивито, може да пишете число. Нали, аз за това съм казал, не съм взел всичко, защото това са глупости. Аз още разширявам границите на мирогледа на българите и с числото Арде и Нетро, международен червен кръст, българския, за България, за Европейския съюз, за международно, IT-то, спрямо нещо си, спрямо така. Когато някой е коментирал нещо, аз съм коментирал Projects, IT Projects, Everything Projects по принцип, по-малко ще го остане за дупен, защото моите колеги в Нью-Йорк, по принцип от групата на Нью-Йорка, аз съм достигнал 154-то ниво спрямо Нью-Йорк като българин на първо място за големия и малкия, ама аз съм и средния, защото го споменах някъде. Но като Г съм стигнал Г36, кръгла нула, като експресии, до там съм занулен. Та, мисълта ми е, каквото и да съм го направил спрямо на помпването на рейтинга ми, като един човек, спрямо разликата. И веднага съм отпуснал разликата, защото стана, мирогледа, поддръжката, направеното вече, без да се бъркате, около да махате тези логота и така нататък, защото имате принципи. Това тука го ставате горе. По този начин. Та, като колегите от нова телевизия BTV, рейтинга, радвам се много, по начин, по който винаги сме различни, но знаете едно, никога не се предавате помежду си, аз не съм предал нито един човек. Когато съм звънял на 911-112-150, имайте предвид, че с тази такса три пъти ми се скапа техниката и съм си опазил някои неща, които съм изпомен. Нали, 8-ма серия на американските мускули, най-вече прав убиец, да, от Северна България, бе, България е по-лесно, да, и това е Уби себе си, учебник, българин интелигентен. Така, каквото и да съм го направил, вие като го наместе, като го напасте, като го направите, че така, това се прави. За да се докажеш за нещо, което да не тази мажат чужденци и българи, защото българи със сигурност бихто го направили, защото то си нищо лично, за това заложи нещо си. И за да се докажа като международна медия, пак един косъм, един никой, медиите са хора, които са по различен начин конструирани. Разбирате ли? То може да е хубаво кокълче, хубава надница, хубав кремреш, това, което съм направил. Нали, за първото и второто. Пример. Но хубаво е да харесва нещо, като не ви харесва нещо, аз съм по-малък от 90-те години, тъй като от малък гледах е така. И като взете един въпрос, да бе, мини 95-та, умряхме, 95-та, там нали, 2000-та, 2010-та, 2015-та, 2008-та Световната банка, не е така. В Световната банка и в България винаги търсят разликата, но и плаващото спокойствие. Затова съм казал нещо, трябва да захраните един разглед, където явно имаше някакви области, където се изговляваше нещо си на някакви левали, на финансовата гледна точка. Никога не съм обиждал, пак и има едно нещо, ако за талантите на българите в различни сфери се чувствате по някакъв начин, по-скоро трябва да... Хубаво е тези IT секторите, които са колоцентровете. Първо, нормално е да има едно нещо, студенти, различни. После българи, после смесенци, после семейства смесенци, после чисто българи, така бъде фамилия. Обаче, трябва 100-150% на макса нещо си и плаващо да подходите, защото това са 50 по 5 с 250% уважение спрямо 147 държави по 5 пъти. Това е психология. Но не съм доктор, не съм ви полицай, не съм ви психолог, нали, това е и частен сектор. Трябва да правите разликата между вътрешно министерство, Министерство на отбраната, здравеопазване, правосъдие, социално министерство, Министерство на образованието. Аз съм бивш за Министерство на образованието. Да е по-лесно.
нали, по този начин. Сега знаците мога ви го направя така. Нали, сега трябва... This is no la cirque la clown. This is French руски акцент. Капиш, италяно. Руманеще. Акцента ми е дали имаш род, дали нямаш род, това е защото е латиница. Медицин, економикс, доктор, економикс, учен, професор. Да, това ми е мозъка, от малък съм такъв. Ако... Сега знам, че ще кажа, ти от Истанбул си луд и от Анкара Турция си луд. От Москва си луд, от Америка Брюксел си луд, така. Сега няма смисъл да ми го казвате това. Да изравните и да използвате шилометрената вълна, аз съм подпомогнал. И съм, така го кажа, подпомогнал развитието да отричате нещо си. За да израснеш малък на възраст като голям, означава, че аз съм израснал с хора, които... Има едни хора, които казват, бе, ти се държиш по един начин, после по друг начин, после по различен начин. Така че никога не е късно. Има нещо, където има едни термини, които не е случайно, има една пример, където не трябва да се майтапите с мозъка ми, като звъня и като смисля, че е майтап, защото понякога аз съм си дал шанс на себе си, съм международен шеф. Сега, ако ме питате, кой ти дал разрешение да използваш това, ще ви дам отговор. Не се впечатляйте това. Аз съм с такъв дух, който всеки би се изсмял. По принцип, ще ви кажа какъв ми е минуса. Нямам нищо на фондо, към някакъв, така. Не трябва да му платя там сервиза, така. Трябва да инвестирам, да. Къде? Така, винетка, после автокаско, после трябва да му допълнително, освен проверката, колко стана? 7, чудо. После, еми не трябва да го измия поне някакви консумативни допълнително, колко стана? 8, така. Това не е всичко, така. И кайда служител съм, така. Това има ми минус. Това е едното, колко стане? Абе, служете ги, един, тая у ние 4-5, плюс още 5-10, колко станаха? 9 и 10, 24 минус 7, да закума иска по-хубо, да има прещане. Да е по-добре, тъй сам човек, ето. Какво да ви кажа? А, пак ако и другите, той не е нещо лошо. То е нещо да си признаеш, пак да си премълчиш, като си бориш някакви числа, ма да си премълчиш. Разбирате, обаче, защо си мисля, то си ходи с транспорт? Сега, обаче, тук има и самолет, не сте го видели, космическа собака. Това е трик, така. Това е като сте видели автобус, кола, тротинетка и разликата и така нататък. Сега, какво ви кажа? А пешеходеца, не ли ма виждате мене? Най-големият проблем в България е наивността, където, тъй като аз между 1% половина до процент половина да е по-лесно. Мога да взимам интервюта, защото сама по... То по принцип ще се увелича там процента за интервюта, но аз по-късно, защото аз при мен е плаващо. Аз съм много бавен. И не е много хубаво на човек, който и много хора са влизали. Моята молба е към клейто от медиите, тъй като ако имам възможност, ще възема. Но за жалост ме пресаха българите от банката и за жалост каквото са казали за мен е вярно, е законно, законно. Но не дейте влизате прекане, защото ако ме сравнявате, да, ти си бизнес организация, предполагахме, че ще бих направил какво. Да взема 5%, там 10, 15, 20, 25, 30, 35, дори 145% от някакви министерства, да кажете, че си бил много умен. Да, яхте какво е да вземиш нещо, пак да не го вземиш, пак да знаеш за разлика едно на ум. И когато водите някакъв размер, сока, от и така нататък, трудно се оцелява, пак някакова не искат просто да чуват това. Затова трябва да се напасва нещо си, което не искат да им тълпя, а това IT програма, че чип, че и такова, те са малко по-сложно. Но когато има много хора, които хронологически, тази 4 примерно са излишите, аз съм един, така. Обаче като започне моята глава, така, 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 така,
така, и съм един. Тай. И да кажем, изплува още един, така, и ставаме 10 човека еднакви. Вижте какво означава 10 мозъка в един мозък.